Амстердам Dance Event. От 21 до 24 октомври. Амстердам Dance Event. Амстердам Dance Event 2009. 14-та международна конференция и фестивал за електронна музика. Армин Ван Бюрен. Армин Ван Бюрен. Дед Маус. Каскейт. Пол Ван Дайк. Пит Тонг. Пит Тонг. Джон Дигуит. Freemasons, and many, many more. Амстердам Dance Event 2009. Alpha Radio. Официален медиен партньор на Амстердам Dance Event 2009. Alpha Radio. Нови 60 минути. Варна 91.7. София 88.4. Alpha Radio. Това е хит. Има едно кафе във Варна, където бизнесът властва над всичко. Swap Cafe, Internet, Financial Times, Wall Street Journal, CNBC, Bloomberg. Единствено тук финансовите пазари, ръчно изработените пури и подбраните коктейли вървят неразделно. Swap Cafe, атмосфера създадена за делови срещи, успели бизнесмени и дами от хайлайфа. Swap Cafe в Мол Варна. Power Mix. PowerMixRadio.net. Feel it. Come on. PowerMixRadio.net. Feel it. Feel some more. Fire it up. С Еди Халивел. Сълта от 20. Хит Мистерия. Седмична класация топ 6. Топ 6 на Хит Мистерия. Радио Неврокоп. Най-добрата комбинация от музика, и информация. Nocturnal Sunshine. Всяка сряда от 22 по Алфа Радио. Nocturnal Sunshine. Мац Дери.